За да направите справки или за да подадете заявление за административна услуга в портала на НОИ в качеството ви на юридическо лице, първо трябва да се идентифицирате като физическо лице. След успешно вписване в системата автентикация, ще получите автоматичен достъп до портала, като физическо лице, без значение дали сте представляващ на осигурителя или не. За да се идентифицирате като юридическо лице, изберете един от следните начини. Избор на електронно социално-осигурително досие за осигурители от меню електронно осигурително досие. Или избор на моите услуги като осигурител от меню моите услуги. Или услуга от каталог на услугите, предназначена за осигурители. Системата ще поиска въвеждане на ЕИК или БОЛСТАТ. При успешно валидиране на въведения ЕИК или БОЛСТАТ, и ако сте представляващ на юридическото лице, след автоматична проверка от страна на системата в определени национални регистри, ще можете да продължите да ползвате портала и като осигурител. В случай, че не сте представляващ на юридическото лице за въведения ЕИК или БОЛСТАТ, приложението ще поиска да въведете идентификационен код на осигурител ИКО, издаден от НОИ. При успешно валидиране на въведената комбинация ЕИК или БОЛСТАТ и ИКО, ще можете да продължите да ползвате портала и като осигурител. За достъп до ЕПО като физическо лице, можете да се запознаете с видеоматериала, публикуван на официалната интернет страница на НОИ в раздел «Единен портал за електронни услуги».